Добър ден на всички присъстващи. Искам да ви приветствам на откриване на седмица на гората за 2017 година на територията на ДГС Карлово. Аз се казвам Румяна Манолова, заместник директор съм на ДГС Карлово. Тук присъстват кмета на община Сопот, кмета на община Анево, на село Анево и колеги от Държавно горско стопанство Карлово. Седмица на гората се празнува в първата седмица на месец април от 3 до 7 някъде тая година. Днеска се открива в град София официално от Министерство на земеделието и храните и Изпълнителна агенция на горите. Мотото на тази годишната седмица на гората е «Гората е живот». Поехме инициатива от ДГС Карлово да направим няколко мероприятия днес с гражданите на община Сопот, а утре с гражданите на община Карлово. По случай седмица на гората, за да си отбележим професионалния празник и да покажем, че тези негативи, които по медиите фигурират за наша сметка, всъщност не са само негативите, а има много позитивни неща в нашата професия, които трябва хората да ги разберат. За съжаление, представителите на обществеността, аз не ги виждам, може и да има някой. Тук сме донесли по 10 броя за Сопот и за Анево и за двете населени места. Раздали сме на всички кметове. Те повечето са от община Карлово, там са повечето населени места. На всички населени места сме раздали на 10 бройки атласки кедър. В Карлово имаме залесяване утре на една площ от 2 декара. Освоено петно от повреди от синя борова бронзовка и корояди. Изсъхнало, което го освоихме и сега ще го залесим с обществеността. Там имаме уверението, че ще присъстват училища, детски градини. Това ще го видим утре. Да дам думата на кмета на община Сопот да каже няколко думи. Добър ден на вас и на вашите зрители. Уважаема госпожо заместник директор, уважаеми служители на горско стопанство Карлово. Преди всичко, като кмет, искам да благодаря за тази инициатива, която организирате. За мен е изключително удоволствие, че има възможността да се включа не като кмет, а като гражданин, тъй като днес съм тук в качеството си на гражданин. И по повод седмицата на гората, това е една изключително важна седмица за природата като цяло на България. И считам, че не трябва да чакаме да дойде седмицата на гората, а трябва да се активизираме постоянно във всеки един удобен и възможен момент за нашите съграждане. Нека всеки да дава от себе си каквото може. Аз днеска съм закупил едно борче, което виждате пред мен, което смятам да засадя, заедно с тези прекрасни къщички, които съвместно ще ги положим на дървета, така че да създаваме уют и комфорт на птичките. Като цяло, жалкото е, че всичко в държавата ни се обръща на политика, както и сечта, която санитарната сеч, която извършихте от горско стопанство, имаше неминуемо множество упреци към мен като кмет, защо съм позволил, как така се е случило, нали, съответно имаше респективно упреци и към вас основно. Разбира се, на мен съвестта ми е чиста, винаги ще защитя гората, независимо дали е българска или чужда, но когато имам необходимите правомощия. Необходимата санитарна сеч беше извършена в горски фонд, площ на горски фонд, гора, която е ваша собственост и вие сте хората, които трябва да се грижите за нея. И считам, че с действията, които сте направили, санитарната сеч е направена целесообразно и както трябва. Разбира се, скочихме цялото гражданство, защото обстоятелствата първоначално не бяха ясни изцяло. Жалкото е, че всички тези граждани, които бяха толкова активни във Фейсбук, днеска не ги виждам на поляната.
Разбира се, като граждани сме само аз и колегата ми от Танево, господин Николов. Качеството си, разбира се, на такива. Жалко е това за града. Лично мен ме тревожи и тепърва ще обмислям по-строги мерки, за да видим как може гражданското общество да помага на гората и, разбира се, и на вас като хора, които представлявате тази институция. Така че толкова по този въпрос. С удоволствие се включвам в инициативата и аз лично ви обещавам, че ще организирам множество такива мероприятия, които за бъдеще ще помагат на околната среда и на гората. Така че благодаря ви. Желая на всички успешна работа. И ние благодарим за вашето присъствие и хубавите думи, които казахте за нас. Само за уточнение си, че той беше отгледна с санитарна включка. Да. Но гората имаше нужда от това. Да пристъпим към действие. Да, нека да пристъпим към действие. Да пристъпим към действие. Към наред, така. Колега, може ли само да се действи детички? Право ли? Право. Даже от зорешка съм. Добре. Просто е малко, не учим. Малко. Чай да вземем малко. Там, дето се хранихме. Да, не имам да донесем малко. Чай да видим колко. Това представлява феромонова уловка. Използва се панелен тип. Тук сме написали малка кратка информация за нея, за обществеността, за да не се чуди какво и за какво служи. Служи за мониторинг на вредители по горската дървесна растителност. В случая за кориади на тази уловка. Така разработена, че тя се процепи тук. Тук отгоре се слага един феромон. Ние това ще го направим, за да се види. Този феромон е едно вещество, което привлича екземпляри от точно определен вид. В случая феромона е за голям горски градинар. Това е вредител, стъблен по боровите, основно по черния и белия бор. В случая тук е черен бор. Установихме тази пролет нападение от такъв вредител в тази гора, поради което го слагаме, една единствена феромонова уловка слагаме, за да видим, тъй като разполагаме само с един феромон, за да проверим развитието на този вредител и дали има големи, дали се очаква голямо нападение от него. Може да се ползва и за борба с вредители, но трябва да се насити по-голяма площ. Една такава ловка се слага на 10 декара площ. Слага се в периферията на гората, на открито място. Феромонът привлича вредителите. Те влизат тук, падат долу и след това се отстраняват.